This love of God is now in a dormant state in everyone's heart. And their love of God is manifested in different ways, but it is contaminated by material association. Now the heart has to be purified of the material association, and that dormant, natural love for Krishna has to be revived. That is the whole process. To practice the regulative principles of Bhakti Yoga, one should, under the guidance of an expert spiritual master, follow certain principles. One should rise early in the morning, take bath, enter the temple, and offer prayers and chant Hare Krishna. Then collect flowers to offer to the deity, cook foodstuffs to offer to the deity, take prasadam, and so on. There are various rules and regulations which one should follow, and one should constantly hear Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam from pure devotees. This practice can help anyone rise to the level of love of God, and then he is sure of his progress into the spiritual kingdom of God. This practice of Bhakti Yoga, under the rules and regulations, with the direction of a spiritual master, will surely bring one to the stage of love of God. Бхагавад Гита, глава 12, за глава на преданото служене, текст 9. Превод и пояснение от Шрила Прабхупада. Мой скъпи Арджуна, о завоевателю на богатства, ако не можеш да установиш неотклонно ума си върху мен, тогава следвай регулиращите принципи на Бхакти Йога. По този начин разви желание да ме достигнеш. Пояснение. В този стих са посочени два различни метода на Бхакти Йога. Първият е възможен за ония, който чрез трансцендентална любов наистина е развил привързаност към Кришна, Бога Върховната Личност. А другият е за този, който не е развил привързаност към Върховната Личност чрез трансцендентална любов. За втората група са предписани различни правила и наредби, които човек може да следва, за да се издигне до стадия на привързаност към Кришна. Бхакти йога е пречистване на сетивата. Поради материалното съществуване, сетивата на човека са винаги замърсени, защото са ангажирани в сетивно наслаждение. Но посредством практикуване на Бхакти йога, те могат да бъдат пречистени. В пречистено състояние те влизат в пряк контакт с Върховния Господ. В материалния живот можем да служим на някой господар, но в действителност да не му служим с любов. Служим му просто за да получим някакви пари. А и господарят също не изпитва любов. Той приема служене от нас и ни плаща. И дума не може да става за любов. Но за духовния живот човек трябва да се издигне до стадия на чиста любов. Той може да се постигне посредством практикуване на предано служене, което се изпълнява с настоящите ни сетива. Тази любов към Бога сега спи в сърцето на всеки и у всеки се проявява по някакъв начин, но е замърсена поради материалното общуване. Сърцето трябва да бъде пречистено от материалното общуване, за да се събуди тази спяща естествена любов към Кришна. Това е целият метод. За да практикува регулиращите принципи на Бхакти йога, човек трябва да следва под ръководството на опитен духовен учител определени принципи. Да става рано сутрин, да се къпе, да влиза в храма и да отправя молитви, да повтаря Харе и Кришна, след това да бере цветя, за да ги поднася на Божеството, да готви храна, за да я поднася на Божеството, да вкусва прасадам и така нататък. Има различни правила и предписания, които човек трябва да следва. Той трябва постоянно да слуша Бхагавад Гита и Шримад Бхагаватам от чисти предано дадени. Тази практика може да помогне на всеки да се издигне до нивото на любов към Бога. Тогава човек може да бъде сигурен, че напредва по пътя към духовното царство на Бога. Тази практика на Бхакти йога, с всичките й правила и предписания под ръководството на духовен учител, със сигурност ще доведе човек до стадия на любов към Бога. Shri Guru Shri Jata Garakamala Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupa
tam sajivam sadaitam zavadutam parijana sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sagana Lalita Shri Vishakanvitam So, as Prabhupada points out, there are two types of processes indicated by this verse. Както Шрила Прабхупада посочва, има два вида процеси, които се описват в този стих. The first process is described by Prabhupada in English with the word attachment. Шрила Прабхупада описва първия процес с английската дума attachment, което означава привързаност. In Sanskrit language, the word is asakti. На санскрит думата е асакти. The asakti stage is a very exalted state. Нивото на асакти е много издигнато. It is the beginning, Prabhupada explains, of pure love of God. Шрила Прабхупада обяснява, че това е началото на чистата любов към Бога. Asakti transforms into bhav, which transforms into prema. Асакти се преобразува в бава, която от своя страна се превръща в So према. it is a stage where somebody who is completely beyond the modes of nature is completely purified. Това е стадий, на който човек, който го достигне, е напълно отвъд гуните на материалната природа, напълно пречистен. So that state is far beyond us in the present moment. И това състояние е далеч отвъд нас в сегашния So there's a момент. second process for those of us who are not in the asakti stage, described in this И verse. има втори метод, който е за тези, които не сме на нивото на асакти, и той също се описва в стиха. And that is the process of Vaidhi Bhakti, И това е процеса на Вайди Бхакти, following the regulated principles of Bhakti Yoga. или следване на регулиращите принципи на Бхакти йога. Someone may say, well, that's mechanical. I just want to do what's natural. Някой може да каже, но това е механично, аз искам да правя това, което ми идва естествено. For me, spiritual life is natural. I just want to be a natural man. За мен духовният живот означава нещо естествено. Аз искам да бъда естествен. So don't ask me to do something that's unnatural. I just want to be natural. Затова не ме карайте да правя нещо, което не ми е естествено. Искам да бъда естествен. But this is not a very intelligent understanding. Но това разбиране не е много интелигентно. As I was explaining last night, one may have a natural desire to eat ice cream and cake. Както с нощи обясних, човек може да има естествено влечение да яде сладолет и торта. But if he's sick in the hospital with a severe disease, Но ако той е в болница и страда от тежка болест, the doctor will put him on a very austere diet of salad and soup. лекарът ще му наложи много строга диета на супа и салата. He doesn't like the diet, На него не му харесва диетата, but he accepts the diet но той я приема, because the doctor has assured him this is what you have to do to get healthy. защото доктора го уверява, че това е което трябва да направи, за да се Now, if излекува. he cheats on the diet Обаче, ако той се опитва да не следва диетата and has somebody sneak some ice cream and cake into his hospital room, и някои негови приятели му донесат в болницата сладолет и торта, it will Time. kill him. това ще го убие. So one has to understand one's position in devotional service Затова човек трябва да разбере своето положение в and act правилното accordingly. служене и да действа в съответствие с него. At the present moment, we are very contaminated. В сегашния момент ние сме много замърсени. We're full of lust, Изпълнени сме с похот, we're full of anger, гняв, we're full of greed, алчност, full of madness, лудост, illusion, илюзия and envy. и завист. Therefore, we require this Vaidhi Bhakti process, rules and regulations. Затова ни е необходим този
процес на Вайти Бхакти, правила и предписания, to bring us to the stage of Asakti and then Bhava and Prema. за да се издигнем до нивото на Асакти и след това Бава и Према. So one may say, well, how does it really work? I mean, it doesn't make sense to me. Някой може да се запита, добре, как работи всичко това? Аз не намирам смисъл в него. But here's how it works. Ето как работи. You already have Prema within your heart. Вие вече имате тази према в сърцата си. Pure love of God is already there. Чистата любов към Бога присъства там вече. As Prabhupada has explained very clearly in his Bhagavatam purport. Както Шрила Прабхупад много ясно обяснява в коментара си към And this was Бхагаватам. not simply some preaching strategy. This is Prabhupada's words of absolute truth. И това не е някаква проповедническа стратегия, това са абсолютна истина, думите на Прабхупад. Prabhupada clearly explains in his purport how we originally in the spiritual world with Krishna, Шрила Прабхупад обяснява как изначално сме били в духовния свят с Кришна in a relationship of loving service with Krishna. и нашето взаимоотношение са били на любовно служене към Кришна. But then, as pointed out in the Prema Vivarta, Но след това, както се казва в Према Виварта, Krishna Baitarmukha, we turned our face away from Krishna. ние сме загърбили Кришна. Then why I should serve Krishna? Защо да му служа? I want to be Krishna. Вместо това аз искам да бъда Кришна. So Krishna gave us a place where we could imagine that we are God. И Кришна ни дава място, където можем да си въобразяваме, че ние сме Бог. But that does not deny our original nature, Но това не отрича нашата изначална природа, as confirmed by Sri Chaitanya Mahaprabhu. както е потвърдено от Шри Чайтаня Махапрабху. The fact that we fell into this material existence doesn't change our actual nature. Факта, че сме попаднали в материално съществуване, не променя нашата изначална природа. Jivera Sarupahai Krishnara Nityadas Krishnara Tatasta Shakti Beda Beda Prakash. Lord Chaitanya clearly states in his instructions to Sanatan Goswami that the constitutional position of living entity is he the eternal servant of Krishna. Бог Чайтаня много ясно казва в своите инструкции към Санатана Госвами, че органически присъща позиция на живото същество е вечен слуга на Кришна. He is Krishna's Tatasta Shakti, marginal energy. Той е Татаста Шакти на Кришна или негова междинна And енергия. he is a manifestation simultaneously one with and different from the Lord. И то е негово проявление едновременно еднакво и различно с Бога. Some people say we fell from the Tatasta Shakti. Някои личности казват, че ние сме паднали от Татаста Шакти. But that doesn't make sense because we are Tatasta Shakti. Но в това няма смисъл, защото ние сме Татаста Шакти. Whether the living entity is in the spiritual world serving Krishna as a Nitya Siddha, Независимо дали живо същество се намира в духовния свят и служи на Кришна като Нитя or he's Сида, in this material world as an eternally conditioned soul. или се намира в материалния свят като вечно обусловена душа. In both cases, he is Tatasta Shakti, И в двата случая е Татаста Шакти, as confirmed by Sri Chaitanya Mahaprabhu. както е потвърдено и от Шри Чайтаня Махапрабху. Krishnara Tatasta Shakti. So that is our position. We're Krishna's marginal energy. Това е нашата позиция. Ние сме междинна енергия на Кришна. And that marginal energy is a manifestation of Krishna's internal potency. А тази междинна енергия е проявление на вътрешната енергия на Кришна. So essentially, we are Krishna's devotees. Така че в своята същност ние сме предани на Кришна. But because we are Tatasta Shakti, marginal energy, we have an option, a choice. Но понеже сме междинна енергия, ние имаме избор. It's kind of like having a dual citizenship, two passports. Това е нещо като да имаш двойно гражданство, два паспорта. You see, you have your Goloka passport, that's your original citizenship. Имате своя Голока паспорт, това е вашето изначално But you гражданство. also have a passport for the material world. You see. Но също имате и паспорт за материалния свят. So if you ever want to check it out, what it's like to be God, you have a passport. И ако някога искате да проверите как би било да бъде Бог, имате паспорт за това. So you may say, well, why Krishna gives out dual citizenships? Вие може да кажете, но защо Кришна раздава такива двойни гражданства? That is actually, to have the option of loving Krishna or leaving Krishna is essential because love can, Prabhupada explains, love cannot be forced. Този избор, дали да обичаме Кришна или да го напуснем, е много важен да го имаме, Love must be voluntary. защото любовта не може да дойде на сила, тя трябва да е доброволна. So actually, the Tatasta Shakti's identity is a pretty good deal, really. It's a pretty good deal.
Всъщност това да имаш идентичност с Таташта Шакти е много добра сделка. Because that gives us the facility to actually love God out of our own volition. Защото това ни дава възможността наистина да обичаме Бога по доброволно. You cannot love anybody by force. Никого не може да обичате на сила. Love has to be voluntary. Любовта трябва да бъде доброволна. Therefore, Krishna has blessed us with this Tatastha Shakti identity. Затова Шри Кришна ни е благословил с тази идентичност In Татастha. Sanskrit, every word has meaning. На санскритски всяка дума има значение. So this word Tatastha, it also has meaning. И тази дума Татастha, тя има смисъл. Значение. Tata means beach or border, Тата означава бряг или граница, and sta means situated. а ста означава установен. It's like we have Rajasthan, Pakistan, Hindustan, microphone stand. Както имаме We have Tatastan, тези имена, също имаме така и Татаста. one who is situated on the border, dual citizenship. Този, който се намира на границата, има двойно гражданство. It's not that there's a third world called the Tatastha world. It's not a third world. There's two worlds, the spiritual world and the material world. Не е така, че има трети свят, който се нарича Татаста. Има два свята, духовен и материален. Tatastha Shakti means a consciousness of being able to go either way. Татаста Шакти означава вид съзнание, което може да се прехвърли от едното в другото, както избере. So this way we can truly love Krishna, По този начин ние можем наистина да обичаме Кришна, because we have the option, being situated in Tatastha Shakti, to go either way. защото ние имаме този избор, установени в Татаста Шакти, да преминем в So един you can свят say или в друг. we're beach boys. You see. Не може да се каже, че сме такива... We're actually beach boys. That's our identity, beach boys. We Плаж- situate on the плажни beach. момчета. Ние живеем на плажа. We can go to Maya or we can go to Krishna. We have that choice. Можем да отидем или при Май, или при Кришна. Имаме този избор. So many people get confused. They say, well, Krishna says those who come to my abode never fall to this material world. So how can we ever come here? They say it doesn't make any sense. Някои хора се объркват и казват, щом Кришна казва, че този, който се върне в моята обител, никога не трябва да идва тук. Тогава как сме дошли That изобщо? means they're not carefully reading the words of Krishna. Това означава, че те не четат внимателно думите на Кришна. Because Krishna says those who return to my abode will never fall down. Защото Кришна казва, тези, които се завърнат в моята обител, няма да паднат пак отново. That means we were originally in Krishna's abode, we fell here, and when we return, we won't come back again in this material world. Това означава, че ние веднъж сме били с Кришна, след това сме паднали тук и когато се върнем, няма повече да пожелаем да паднем. There's a saying in English, once burned, twice shy. Има такава поговорка на английски, парен каша духа. See the little boy in the kitchen. The little boy, he's wandering into the kitchen. His mother is cooking on the gas stove. Малкото дете се разхожда в кухнята и майка му готви на печката. And that blue flame there looks so beautiful, И този so pretty. пламъка на гъста изглежда толкова, синя пламък изглежда толкова привлекателен. So the mother sees the little boy is fascinated by the flame up there on the stove. И майката вижда как детето гледа пламъка с кокора. My dear son, whatever you do, don't touch that flame because it will burn. Тя му казва, сине мой, каквото и да правиш, не дей пипай пламъка, защото ще изгори. Just like Adam and Eve, they said, don't, whatever you can eat whatever fruit you want, but this fruit you cannot have, the forbidden fruit you cannot have. Както Бог казва на Адам и Ева, яжте каквито искате плодове, само този забранения плод не го яжте. Oh, this is the forbidden fruit, well then I must taste that one, you see. Но те казали, щом е забранен, точно него трябва да. So this is the forbidden flame. Така че това е забранения пламък. I must experience what is that forbidden flame, you see. Трябва да усети какъв е този забранен пламък. So when the mother's in the kitchen, he cannot do it. The mother will prevent him, you see. Но ако майката е в кухнята, тя няма да разреши на детето да пипне пламък. But when the mother walks out of the kitchen, oh, now's my chance. Но щом майката излезе от кухнята, тогава детето си казва, ето сега ми падна възможност. Sticks his hand in the fire, you see. И веднага си слага ръката. And then he's screaming and crying. The mother comes running. What happened? И след това She understands the boy tried the flame, you see.
Той плаче, крещи и майката идва и разбира какво се е случило. So will he stick his hand in the fire again? Мислите ли, че пак ще пипне огъня? No way, he'll never do it again. Няма, никога повече няма да го направи. So we may fall down this material world once Ние можем да падем в материален свят един път. out of curiosity, since we have that dual citizenship. Просто Bhaktivinoda Thakur says that we have a relation. It's Prabhupada quotes Bhaktivinoda Thakur. We have a relationship both with the material world and the spiritual world. Бхактивинод Такур казва, че ние имаме взаимоотношения и с духовния и с материалния свят. So one may check it out once, since you have that dual passport. What's the other world like? Is it? Имайки тези два паспорта, човек може да провери един път, да види как изглежда този другия свят. But once you come here and you experience how horrible this place is, Но дойдете ли тук и усетите ли колко ужасно е това it's място? like going into the mouth of Agasura. Това е едно да влезете This place is hell. в устата на Агасура. You got to get old. You got to go deaf. Това място е адско. Трябва You get sick. да остарявате, да You оглушавате, die. разболявате се, So many diseases of the body. I mean, умирате, толкова every time you get in the car, you got to worry about a traffic accident. Всеки път, като се качите на колата, може да Every time you get in an airplane, you have to worry about a crash. Just like 7 devotees were just killed in Nepal. It's a horrible tragedy. 7 devotees just died in an airplane crash in Nepal. Ако се качите на самолет, трябва да се притеснявате, че може да стане катастрофа, както 7 души прямо дайни в Непал катастрофират. Such a dangerous, horrible place, this material world is. Материалният свят е много опасно, ужасно място. So, the horrible nature of this material world is actually a blessing. Но всъщност тази природа на материалния свят е една It gives благословия. us impetus to return back to our original home, back to home. Защото тя е стимул за нас да се върнем в нашия изначален дом, обратно при Бога. So the way back to home is to follow these rules and regulations. И пътят обратно към Бога е следването на тези правила и Chant at ограничения. least 16 rounds every day of Hare Krishna Japamala. Всеки ден да се мантруват по 16 кръга поне Харе Кришна Джапамала. Strictly avoid illicit sex, Стрикно да се избягва забранения секс, meat eating, месоядството, intoxication, интоксикантите and gambling. и хазарта. Take diksha or initiation from the bona fide spiritual master. Да се приеме дикша или посвещение от духовен учител. Follow his instructions Да се faithfully. следват с вяра неговите наставления. To rise early in the morning and all the things that Prabhupada has mentioned here. Да се става рано сутрин и всички други неща споменати от Прабхупад в този In стих. this way, by embracing the process of Vaidhi Bhakti, the rules and regulations, По този начин, като приемем изцяло процеса на Вайди Бхакти, then that natural, original, dormant, pure state of prema, which you have locked inside your heart right now, will come out. тогава този изначален, спящ в сърцето ни любов към Бога, ще се прояви. Just as a match has fire within it, Както кибрита съдържа в себе си огъня and simply requires striking, и има нужда просто да се драсне клечката, you have pure love of God in your heart right now. вие имате в сърцето си чиста любов към Бога. The striking process is Vaidhi Bhakti, rules and regulations of devotional service. И процесът на драсване на клечката всъщност е този Rules and regulations are not the goal. процес на Вайди Бхакти, които правила и предписания, но те не са целта. The goal is to become attached to Krishna. Целта е привързаност към Кришна. Това е целта. That's why our society is not called the International Society for Rules and Regulations. Затова и нашето общество не се казва Международно общество за правила и предписания. This is the International Society for Krishna Consciousness or Krishna Attachment. Same thing. Това е Международното общество за Кришна съзнание или за привързаност към Кришна. Това е едно и също. We want that you should become attached to Krishna. That's the whole point of what we're doing here. Всичко, което правим тук е да ви помогнем да станете привързани към Кришна. Because when you're attached to Krishna, you will lose all attachment for all the sources of misery. Защото когато сте привързани към Кришна, ще загубите цялата си привързаност към всички източници на страдания. Нещастие. Just like that Gopi girlfriend. She warned her other Gopi friend. Smeran mangi traya parachitam sachivishchirna drishtin bangshi nistadara kishalayam ujvalam trandakena
Govindyakam haritanamatiha itaha krishnitirtapakante ma prakshishustavayali sake bandhu sangesi rangaha. This is described by Rupa Goswami in the Vidagdha Madhava. Шила Рупа Госвами обяснява в Видагда Мадава как една гопи казала на своята приятелка. Then, my dear Gopi girlfriend, Моя скъпа приятелко, if you have any attachment for society, friendship, and love in this world, ако имаш някаква привързаност към обществото, любовта и приятелството в този then свят, whatever you do, каквото и да правиш, do not go tonight to the bank of the Jamuna at Keshigat. не дей да ходиш тази нощ на брега на Ямуна при Кешигат. Because if you go there, there's a beautiful boy there named Govinda. Защото ако отидеш там има едно красиво момче, което се казва Говинда. And he has a very, very sweet smiling face. И той има много приятно усмихнато лице. And he puts his flute to his lips, which are just like newly blossomed twigs. И той слага флейтата на устните си, които са като разцъфнали клонки. His threefold bending form. He's standing there with his beautiful threefold bending form. Той стои там в поза, извит на три места. Very bright in the moonlight. Много сияен на лунната светлина. So do not go, Sake. Do not go, Sake. Do not go. Така че, Саки, приятелко, не отивай там, не отивай. So the point is, of course, that gopi she immediately went. Разбира се, тази гопи веднага отишла. If you become attached to Krishna, Ако сте привързани към Кришна, nothing in this world will ever lure you ever again. нищо в този свят няма да ви заплени отново. This is Sakti stage you will achieve by doing Vaidhi Bhakti. Нивото на Сакти ще постигнете чрез изпълнение It takes на time, you Вайди have to be patient. Бхакти. Но това отнема време, трябва да сте търпеливи. Because we've been attached to Maya for millions and billions of lifetimes. Понеже ние сме били привързани към Майя в продължение на милиони, милиарди животи. But if you will faithfully execute the rules and regulations of Bhakti Yoga, that day will come when you become completely in love with Krishna. Но ако ние с вярност изпълняваме правилата и предписанията на Бхакти Йога, ще дойде този ден, And nothing of this material world will be able to divert your mind from Krishna even for a nanosecond. Така толкова ще обичаме Кришна, че нищо в този материален свят няма да може да отклони ума ни дори за една наносекунда. And that is called Krishna consciousness. И това се нарича Кришна съзнание. Krishna Asakti. Или Кришна Асакти. And that's what we are developing here by this process. И това е, което ние се опитваме да развием тук с този процес. So I can ask now if there's any questions. Има ли някакви въпроси? Понякога имаме за дълъг период от време повече служени. Какво да направим в такъв случай, когато не можем да ставаме по-рано? Имаме повече служени. Нямаме време да се почуваме през деня. Sometimes for a period of time we have more service and then we cannot wake up early in the morning because we don't have time during the day to rest. So what to do in such case? This is farming work, huh? Това е свързано с работа във фермата, нали? Well, you have to do the best you can during the harvest season Това е по време на жетвата ли? Летния or the planting season. Summertime. Summertime. Yes. You have to, one has to sincerely, to the best of their ability, adjust themselves to get their sadhana done and their service done at the same time. Трябва да направиш всичко най-доброто, на което си способен, така да устроиш, че да имаш и садън и Sometimes служене. people have work schedules also that are not conducive for sadhana. They get a job where they have to, go to work and they work a night shift, for example. Понякога хората имат такава работна смяна, например, нощно време трябва да работят и също... So there are situations that sometimes arise that are very difficult to work around. Понякога нашето положение става толкова трудно, за да се But справим a с него. sincere devotee, he will always get his chanting done, no matter what. Но един искрен преданен винаги ще си мантрува кръговете, независимо какво става. That's the key. You have to just be very sincere to chant your rounds every day. Това е ключа. Човек да бъде много искрен да си мантрува Even if for кръговете. some reason, due to your work schedule, you cannot do everything. At least you must chant your rounds. Дори поради някаква причина, заради работата, не може да си... But always свърши try to другите adjust. неща. Just like I had that, I many times explained, the first job I got
was I had to work from 11 at night till 8 in the morning. Моята първа работа, аз работих от 9 вечерта до 8 сутринта. От 11 до 8. So how you can go to Mangalarti if you're at work? Как можеш да отидеш на Мангаларати, ако си на работа? But I'd been a brahmachari for 14 years, and I tell you, I was totally addicted to Mangalarti. Но аз бях брамачари в продължение на 14 години и бях се I пристрастил. couldn't dream of not going to Mangalarti. Аз не можех да си представя да не хода на Мангаларати. What to do? И какво да правя? 11 at night till 8 in the morning. От 11 през нощта до 8 сутринта. But then when I reported to work, my supervisor, he said, nobody likes to work this night shift. Но тогава моят супервайзър на работата каза, So we don't mind if you take a long lunch break every day. никой не обича да работи нощна смяна. So there it was. I took my lunch break from between 4 and 5:30. Можеш да си вземеш дълга обедна почивка и аз я взимах между 4 и 5 и 4 o'clock I would head out from work to go pick up Vishnupriya Mataji at the apartment, drive her to the temple, we'd attend Mangalarti, then I'd drive back to work after Mangalarti. В 4 часа тръгвах от работа, взимах Вишнуприя Матаджи от So even if you have a work schedule that's very taxing on you, if you're sincere, Krishna will help you to somehow get your sadhana in. Ако си искрен, Кришна ще ти помогне по някакъв начин да се включиш саданата в You just have to have that своята sincere desire, as far as possible, to график. do the programs. Ако I mean, I имаш- missed Tulsi worship, and I caught the tail end of Bhagavatam class too. I'd get off at 8 and catch the last few minutes of Bhagavatam class. So, any other questions? Някакви други въпроси? Какъв е критерия, че сме в Кришна съзнание и пристъпваме правилно в Кришна съзнание? What is the criteria that we are in Krishna consciousness and that we act properly in Krishna consciousness? The way to act properly in Krishna consciousness, according to Rupa Goswami, as cited by Srila Prabhupada in the Nectar Devotion, you have to accept a spiritual master, Човек трябва да приеме духовен учител you have to follow his instruction. и да следва неговите инструкции. If you're acting under the order of your spiritual master, Ако следваш инструкциите на духовния си учител doing that which pleases your spiritual master, и правиш това, което го удовлетворява, then you are properly situated in Krishna consciousness. тогава ти си правилно установен в Кришна съзнание. One has to always think, is my spiritual master pleased by this thought I'm having right now? Човек винаги трябва да мисли, дали моят духовен учител е удовлетворен от тази мисъл, която ми минава Is през he главата? pleased by the words coming out of my mouth? Удовлетворен ли е от думите, които излизат от устата ми? See, the devotee should control what comes out of his mouth. Преданни трябва да контролират своите думи. Not that I can speak any nonsense and say, well, I don't know what happened, it just came out of my mouth. Човек не трябва да говори всякакви глупости и след това да каже, о, не знам, просто ми се изплъзна от устата. Не знам Prabhupada какво. explains that gentleman thinks twice before speaking anything. Шила Прабхупад казва, че един джентълмен мисли 2 пъти преди да говори. One should always be very careful in one's speech, Затова човек трябва винаги да е много внимателен в думите to си. only speak words that will please my spiritual master. И винаги да говори думи, които удовлетворяват неговия духовен учител. And then if one is thinking always in that way and speaking always in that way, naturally you'll always act in a way that's pleasing to the spiritual master. И ако човек винаги мисли по този начин и говори по този начин, естествено той ще действа по същия начин. Questions more? Други въпроси? Yes? Понякога, като се обръщаме към мантрата, казваме първо името на Рада Рани и тя е по-милостива от Кришна, но винаги става въпрос за Кришна, забавлението на Кришна, Кришна е в центъра. Какво трябва да е нашето настроение към Рада Рани? It is always said that we speak about Krishna and Krishna's pastimes, but when we chant the Mahamantra, we first address Srimati Radharani in the Mahamantra. So what? We're addressing Radharani, yes? So what should be our attitude towards Radharani? Because we always speak about Krishna and his pastimes. What are Krishna's pastimes without Radharani? Какво са забавленията на Кришна без Радharani? Krishna alone is having pastimes? Кришна сам си се забавлява. Krishna's pastimes means Radharani.
Забавленията на Кришна означава Радарани. What boy wants to be without his girlfriend? Кой момче иска да се забавлява без He always приятелка wants си? to be with his girlfriend. Той винаги иска да е своята приятелка. So Krishna's pastimes means Radharani is there. Затова в забавленията на Кришна Радарани винаги е там. Radharani is our mother. Радарани е наша майка. Therefore we beg her mercy that we can have access to Krishna. Hare! And then we say Krishna. Затова ние се молим за нейната милост да имаме достъп до Кришна. Затова казваме Харе първо и след това Кришна. Questions, Mark? Някакви други въпроси? Матара Прабhu. Моят въпрос е свързан с садането на децата. Каква садана трябва да сядат, защото те са мънички. Да обясниш, че трябва да сядат често. His question is related to the sadhana of the children. What sadhana? The what? Sadhana of children? The sadhana of children. What sadhana should they follow? Because The children means a small child naturally will imitate the parents and like to engage in activities with the parents. So the parents should always be engaged in doing devotional service, and they should always engage their children in doing devotional service with them. природата на децата е, че те винаги имитират това, което правят родителите и обичат да правят това с тях. Sadhana for children means throw away the television, take the television set out of your house immediately. No TV. За да имат сада на децата, трябва най-напред да изхвърлите телевизора от къщата си. Because the TV will completely pollute them. Защото телевизора напълно ще ги замърси. I've seen there was one family we visited their house. Видях едно семейство, посетихме They дома. found the TV was a very nice thing because they could the child would sit all day and watch cartoons, Roadrunner, Bugs Bunny, you know. Те мислят, че телевизора е нещо хубаво, защото детето ще може по цял They ден didn't have да to стои. bother telling the child anything. They could do whatever they wanted, just put the child in front of the TV, and the child doesn't bother them the whole day. Те си мислят, че не е нужно да казват каквото и да е на детето, просто телевизора то се залепя за него и цял ден стои. That child became so polluted Това дете стана толкова замърсено. that when I visited their house, I sat down on the couch in the living room, Когато посетих дома и ми седнах на дивана в and he threw a всеки temper ден. tantrum. Temper, you know what temper tantrum? He went into a fit of anger. It's called a temper tantrum in English. И Go това, into a fit of anger. това дете изведнъж избухна в гняв. Why? And I couldn't figure what's going on here. И аз The kid just, I sat down on the couch, and the kid went into, became like anger. He just exploded with anger. Аз чух какво става. Седнах на кушетката и това дете просто изведнъж експлодира от гняв. Then I found out that was the spot he would sit to watch the cartoons on the couch. И That was стана, his throne, you see. и I стана, am God. This is my throne. This is where I watch Roadrunner and Bugs Bunny. You see. и стана ясно, че всъщност това е мястото, където то гледа телевизия и това е He него. couldn't think, oh, a spiritual master visited my home, a devotee has visited my home. Let me be respectful to him. He couldn't think that at all. All he think is my place where I watch Roadrunner. You see. То не си мислеше, това е духовен учител и прямо Дани идва в дома ми, трябва да се държа уважително. То си мисли, това е моето място, откъдето гледам. So if you want your child to be Krishna Animation. conscious, get the television out of there. Затова, ако искате детето ви да е Кришна осъзнато, махнете телевизора от къщата си. And you have kirtan. Engage the child in doing kirtan. The whole family sits together and does kirtan every day. И ангажирайте детето си, заедно в цялото семейство, да правите киртан всеки ден. And read and discuss from Prabhupada's teachings. Четете и обсъждайте ученията на Прабхупад. You have to teach the child how to develop a taste for hearing Krishna Katha. Трябва да обучите детето как да развие вкус към Кришна Ката, да слуша Кришна. When there are lectures, Krishna conscious preachers are giving lectures, you should bring the child and let the child develop a taste and an attachment for hearing the lectures of Krishna consciousness. Когато проповедници на Кришна съзнание дойдат, накарайте детето да стои да слуша лекцията, за да развие вкус. How did Prahlad come out of the womb of his mother already as a pure devotee? Как мислите, че Пралад излезе от утробата на майка си вече чист предан? Hearing Просто като е within the слушал, womb of his mother. докато е бил в утробата на майка си. So that hearing process, you have to get the child to sit and hear Krishna Katha. Затова вие трябва да накарате детето да седне и да слуша Кришна Where the Ката. child only wants to hear about Krishna. Докато детето
ще започне да иска да слуша само Any за topic Кришна. which is not Krishna conscious will be completely boring for the child. Всяка тема, която не е Кришна осъзната, ще му е много скучна. If you can train the child like that, the child will become a great saint, I guarantee you, a great saintly devotee of the Lord. Ако обучите децата си по този начин, те ще станат велики, святи, предано отдадени на Бога. So that gives you something to work on, Ето ви нещо, върху което може да something работите. to shoot for, Нещо, към което да се raising стремите. your child. I Докато, wish you all success. докато отглеждате детето Your си. child is here? И аз ви желая пълен успех. Тук ли е твоето дете? Here is. Здравей. Yeah, Hare Krishna. Okay, any other question? Искам да попитам, ако човек има духовен учител, който вижда веднъж годината или по-малко веднъж годината, как той може да разбере дали духовният му учител е удовлетворен и до каква степен това ще повлияе на развитието на пренаданието? If a devotee has a spiritual master which he sees only once a year, how he will understand that the spiritual master is pleased and how this will influence the relationship with the spiritual master? If the spiritual master is only seen once a year by the disciple, how will the disciple know if the spiritual master is pleased and how will he develop a relationship? Srila Prabhupada specifically asked this similar question one time. Един път попитали същия въпрос този. He said the Srila Prabhupada. GBC